Здравейте, приятели! В днешната рецепта искам да ви покажа как си приготвям халапеньо попърс. Това са люти чушки, пълнени с сирена, обвити в бекон и изпечени на барбекюто. За рецептата ще използвам 20 броя червено и зелено халапеньо, по равни части крема сирени с българско саламурено, в случая около 200 грама от всяко, една четвърт чайна чаша пармезан, една чайна лъжичка червен пипер, една чайна лъжичка сминдух, половин чайна лъжичка черен пипер и домашно приготвеният ми бекон. Тук горе може да видите линк към рецептата. В днешното видео ще използвам температурния регулатор на Weber, който има този неръждаем пръстен. От високата температура на брикетите пръстенът ще се нагрее и мазнината, която пада върху него от бекон, ще прегара и ще връща много хубав аромат и пушек към халапеньо пепърса. Понеже вятърът днес е много силен, брикетите ще ги запаля вътре в барбекюто и ще ги оставя да се разгорят.
Приготвянето по този начин, понеже топлината е концентрирана в средата, може да махнете вътрешната решетка, за да не пригаря от високата температура, но аз ще оставя, за да мога да държа чушките по-близо до огънята. Температурата, която ще се старая да поддържа в барбекюто е 400 Фаренхайт или около 200-210 градуса Целзий. Ще добавя и плочка дъб за по-опушен вкус. Халапеньо попърса са готови, приятели. Нямате си представа какъв аромат се носеше около барбекюто. Беконът се изпече чудесно, чушките се задушиха и искам да ги пробвам. Уникални. Уникални, приятели. Ето как изглеждат вътре. И са леко пикантни, уникални.